Но вариантът на COVID вече се превърна в доминираш в Съединените щати за няколко седмици и може да доведе до нова вълна на пандемията. Затова предупредиха от Световната здравна организация. Междувременно в Китай ситуацията с вируса също се влошава. От нашето здравно министерство обаче заявиха, че няма да предприемат ограничителни мерки за пристигащите от Китай. Има ли опасност за нова COVID вълна у нас и кога може да я очакваме? Ще коментираме сега с професор Ива Христова, директор на Националния център по заразни и паразитни болести. В разговора ще включим и доктора Спарух Илиев, ръководител на инфекциозна лаборатория в Берн. Добро утро, казваме първо на професор Христова. Добро професор, утро. Има ли основания да се притесняваме на фона на всичко това, което съобщихме до сега? Основание да се така предполага нова вълна има и то голямо. И то не само защото просто лунната нова година и големи маси ще дойдат от Азия, но и защото такова е развитието всъщност на вируса, вълнообразно. Повишаване, намаляване, известен период между вълните и нова вълна, защото вирусът е изменчив. Новите варианти са по-заразни и успяват да заобиколят нашия имунитет, който междувременно в тези месеци между вълните е спаднал. Казвате, нова вълна ни очаква. Кога да я очакваме? В края на този месец, защото споменахте лунната нова година, свързана с китайската нова година. Да, китайската нова година, тя изобщо е за будистите. Там, когато започва да се пълни луната през януари, което тази година се пада на 21 януари, ще бъде свързана с огромни така маси, милиони душ, хора всъщност, ще пътуват и то не само до Китай. А трябва да имаме предвид, че в момента единствено в Азия расте броя на заболелите в света. Тоест, ако в цял свят все пак е относително спокойно, в някои страни е нагоре, в други е надолу, но като цяло е така спокойна ситуацията, в Азия стабилно се повишава броя на заболелите. Така че при всички случаи ще имаме износ, така да се каже, на инфекция чрез тези инфектирани лица. Но от друга страна, дори да нямахме този износ, той всъщност ще бъде като катализатор, така ще налее вода в мелницата на COVID, но дори да нямахме тези маси, факта, че този XBB 1.5 варианта много бързо завзема периметъра, т.е. много бързо се налага. Виждаме вече, че сега поправете ме, ако греша, но мисля, че в 29 страни или повече от 29 страни вече е регистриран като доминиращ. Регистриране и продължава всъщност много бързо да се налага, така че това е най-силната заявка за нова вълна. Ние вече имаме този опит, как всеки един такъв по-заразен вариант може да доведе до нова вълна. И веднага бързам да кажа, че така броя на заразените ще расте, разбира се, но това е омикрон, т.е. не се очаква по-тежко протичане. Доказано е клинично, че протича както и другите подварианти на омикрон, така че нямаме основания за притеснения, за тежки така опашки пред болниците. Само не разбрахме, професор, края на януари или февруари да очакваме тези завишени позитивни стойности? Завишаването ще стане постепенно. То няма да бъде просто като така спусъков механизъм и изведнъж от днеска. От днеска, да, така че да се каже. Това е една вълна, която постепенно набира сила и това постепенно ще хване януари при всички случаи. Ще се разгърне през февруари, през март. Сега втория въпрос е колко висока ще бъде тази вълна, т.е. колко хора ще обхване, защото това зависи от подлежащия имунитет. Трябва да знаем, че новия подвариант достатъчно успешно успява да заобиколи нашите антитела. Т.е. тяхната неутрализираща активност е намалена спрямо новия вариант, но не и те клетъчния имунитет. Той добре ни защитава. Единственото, което обаче, тук едно много голямо има, че при хората над 70 години те клетъчния имунитет е малко слаб, не е достатъчно напрегнат и точно те ще бъдат рисковата група. Точно при тях всъщност трябва да се вземат допълнителни мерки. Тоест, те трябва първо да се пазят по-надежно с обикновените противоепидемични мерки и второ да се вакцинират, за да има достатъчно напрегнат имунитет, който да успее да се справи, независимо, че е нов подвариант. Сега предлагам в разговора да включим и доктора Спарух Илиев. Добро утро, доктор Илиев. Чуваме ли се? Здравейте, чуваме ли се, доктор Илиев?
Вие чувате ли ме? Да, вече ви чуваме. Сега един въпрос към вас, точно във връзка с това, което каза професор Христова сега. Необходимо ли е при възможността за такава нова вълна и то по-сериозна вълна на COVID да си поставяме следващата доза на ваксините? Например, хората, които са с до момента 3 ваксини, трябва ли да си поставят следваща? Няколко проучвания показват, че разбира се XBB.1.5 варианта, който доминира в щатите, но все още не доминира в България, е малко по-отслабен по отношение на заобикаля имунитета ни. Въпреки това, поставянето на двувалентната ваксина, ваксината съдържаща BA4 и BA5 вариантите, дава сравнително добра защита към него. Допълнително, което спомена и професор Христова току-що, е, че те клетъчният имунитет. Ние имаме двата елемента. Едното е антителата, така наречения хуморален имунитет и клетъчния. Клетъчният имунитет остава въпреки всичко силен, но трябва да бъде подпомогнат, леко стимулиран, особено при по-възрастни хора, хора с хронични болести, хора с нарушения в имунитета, сърдечно-съдови болести. И там също определено има смисъл. Големият въпрос, който ние имаме в момента е... Разбира се, омикрон е по-лек като протичане от гледна точка на симптомите. Няма толкова тежка белодробно засягане. Има причини за това. То е протича по-леко. Нямаме толкова много голямо натоварване на болниците. Големият проблем обаче остава в това, че ние все още имаме един вирус, чийто ефект се сумира. Т.е. колкото повече се преболедува, толкова по-голяма е риска от дълготрайни, така речни дълъг COVID. Това, разбира се, е нещо, което на този етап нямаме решение. Единственото решение продължава да бъде по-рядкото преболедуване. И все още вакцинацията и бустерите остават вариант да намалиме този риск. Той не изчезва, но бива намален. Всички сме в очакване, разбира се, на нови поколения ваксини, които ще покрият и новите варианти, но на този етап все още ги няма и затова най-доброто, което аз все пак препоръчвам да се направи, е ако не сте преболедували омикрон и нямате бустерите или имате бустери, но е преди доста време, тогава е хубаво да се постави въпреки всичко един бустер с BA4 и BA5, особено при възрастни хора над 70 години, особено хора с хронични болести. Доктор Илиев, казвате, че е много важно да се пазим. Къде обаче е ролята на противоепидемичните мерки, защото в много държави, ето и в България, махнахме всички мерки, маските вече не са задължителни никъде. А тук вече въпросът опира до това всеки доколко всеки има желание и приема сериозно проблема. В целия Европейски съюз в момента има голяма дискусия какво да правим с туристите, да речем, от Китай. Препоръчаха се няколко правила. Държави като Франция, като Италия, в момента и Германия влизат малко по-сериозен режим на контрол, други малко по-спокойно. Моето виждане винаги е, че е по-добре да сме малко по-предпазливи, отколкото по-небрежни. В този смисъл аз съветвам да се носят FFP2 маски, не за други имаме в момента много неприятни заболявания. Сумират се няколко. Респираторния синцидиален вирус, който протича нелеко, нормалните грипни вируси, другите сезонни вируси, плюс COVID. Смятам, че е неразумно, когато сме в един автобус, метро, в който има много хора един до друг в пикови часове, да не ползваме маски. Що се отнася до наместа на държавата, тук трябва да има, разбира се, контрол какви вируси и в кои райони има. Би ми се искало в цяла Европа да има една идея по-предпазливо отношение към големите маси китайски туристи, защото истината е, че по нова година имаше много китайски туристи в цяла Европа, нетипично много за друга зима. Все пак там има един чисто технически голям обем болни, които могат да внесат много инфекции. Хубаво е да сме една идея по-предпазливи. Сега се връщаме обратно в студиото с професор Христова. Доктор Илиев, ще се върнем и към вас отново. Но професор Христова, същият въпрос и към вас. Трябва ли да предприемем сега по-сериозни мерки? Видяхме вече от Здравното министерство, казаха, че няма да се налагат ограничителни мерки за пристигащите от Китай. И все пак, както казва доктор Илиев, по-предпазливи трябва да бъдем. Но как? Абсолютно подкрепям казаното от доктор Спарух Илиев. Много силно препоръчително е по-предпазливо поведение. Тъй като броя на случаите е много нисък, поне у нас, поне на официално регистрираните, противоепидемичните мерки официално паднаха, тъй като така е разписано в плана. Само че далеч не е спряла циркулацията на вируса
и е въпрос на разумност и на предпазливост на всеки един от нас, когато е на публични места, да се предпази, защото се видя колко много предпазват маските. Освен нали, маски, дистанция и въобще обикновените противоепидемични мерки, определено трябва да имаме предвид и необходимостта от бустерна доза на ваксината или съответно първично вакцинирана, ако не сме вакцинирани. Защото точно за това, защото този вирус заобикаля до някъде нашата имунна система, тя трябва да е по-силна от всякога, за да има достатъчно сила, въпреки така отслабеното действие на своите неутрализиращи антитела, да успее да се справи с вируса. Така че няма друга алтернатива на такова обучение на нашата имунна система, как да се справи с този вирус. Професор Христов, има ли някакво логично обяснение, защо отново Китай пламна с толкова много заразени и отново всяко едно внимание е насочено към Китай и се пазим от Китай? Тук основното обяснение е, защото паднаха така всички ограничителни мерки, а те паднаха от, предполагам, основно икономически съображения, до някъде и политически. Но ние вече видяхме какво се случи преди 3 години и не трябва да допускаме този урок да го учим повторно. Вече видяхме. Сега хубавото е действително, че на всички институции реагират доста по-бързо. Тук дни наред имаше съвещание на Европейския комитет по здравна безопасност. Много динамично всъщност се следи ситуацията. И в интерес на истината още е рано за въвеждане на такива мерки, тъй като хората те първо отиват към Китай. Той проблема ще бъде, когато тръгнат да се връщат. Но някои държави вече разписаха такива мерки. А у нас на национално ниво се водят така преговори и въобще съвещания с експертите. Така че всъщност ще се действа адекватно на ситуацията, динамично ще се действа. Така както и по отношение на COVID с повишаване броя на случаите ще се затягат мерките, както е разписано в плана. Професор Христова, сега друг много важен въпрос е за това дали по-трудно се справяме сега с грипа при положение, че не сме се срещали с него близо 2 години заради COVID. По-сложна ли е ситуацията към момента? Да, определено е по-сложна ситуацията с грип. От една страна много бързо, скокообразно просто нараства броя на заразените. Тук искам да отворя една скоба, че всъщност Националният център доказва вече доминиращо място на пандемичния щам типа H1N1. Т.е. докато в началото той започваше с единични случаи имахме, основно беше H3N2, вече така се обърна тенденцията и може би 3:2 е в полза на H1N1. Така че усилена циркулация на грипен вирус, много заболели, липса на достатъчно подлежащ имунитет, защото все пак малка група се вакцинира, независимо от повишаване на интереса към грипните ваксини, който всяка година всъщност е все по-голям. Все по-голям брой ваксини се внасят и те пак не стигат. И пак не достигат. А тези, професор Христова, които са се вакцинирали с ваксините, които пристигнаха у нас, могат ли да са спокойни, че са защитени от тези типове на грипа? Да. Тези типове, които очакваме, които имаме в момента и които очакваме, са включени във ваксината. Така че тези хора категорично ще бъдат защитени. Ако не напълно от заболяване, т.е. част от тях е възможно да се разболеят, но много, много по-леко, с бързо изчистване на вируса и без осложнения. Това е основният смисъл всъщност на ваксината, основното предпазно действие. Но при грипа големия проблем тук е, че имахме 2 почти нулеви години, така един избледняващ имунитет и при засилената циркулация в момента съответно много заболели и немалко от тях са сериозно протичане. Сега отново да включим в разговора и доктор Аспарух Илиев. Доктор Илиев, продължаваме ли да не можем да различаваме симптомите на грипа и на COVID и да може това да се случва само чрез тестове? До голяма степен симптомите се припокриват от гледна точка на това, че всеки човек, в зависимост от това дали е преболедувал или не, дали е вакциниран или не, в какво здравно състояние протичат
сравнително различно. Тази година имаме и едно доста по-симптомите на грипните вируси, на които в момента циркулират, са малко по-предвид отслабеният имунитет и така нататък изострени. Така че моят съвет е да не се разчита само на симптоми. В същото време напълно възможно е човек в този момент, когато тези вируси циркулират, да имаме едновременна инфекция с повече от един. Рядко, но е възможно. Така че хубаво е наистина да сме предпазливи в момента, в който имаме някакви симптоми. По-добре да останем вкъщи няколко дни. Фактът е, че ваксините наистина подобряват и намаляват риска и срещу грип. Подготовката на ваксините за грип се основава на една много добра практика. Имаме от години опит кои варианти и кога циркулират. Така че тези, които са вакцинирани, наистина могат да са малко по-спокойни. Хубаво е, че, както професор Христова съвсем точно спомена, има повишаване на интереса. Хубаво ще бъде до година да имаме още повече вакцинирани, но и да внесеме повече ваксини, тъй като в момента много хора не успяват да намерят ваксини за грип. Казахте нещо много интересно. Има ли как да сме болни и от COVID, и от грип едновременно? Има случаи на хора, които имат позитивни тестове и за двата. Това естествено е неприятно съвпадение. Но... И как се лекува тогава? Кое атакуваме първо? COVID или грипа? Зависи от това какво точно искаме да атакуваме. Все още, освен Паксловид и някои специфични лекарства за COVID, основно Паксловид в момента наличен, както и противогрипни медикаменти, които трябва в първите 24 часа да приложиме, тъй като след 24-тия час размножаването на грипния вирус е вече много голямо. Нямаме кой знае колко големи възможности наистина да спреме вируса, но трябва да полагаме всички необходими мерки от рода на приемане на много течности. Ако температурата е прекалено висока, говорим вече над 39 градуса, може да се понижи, но в крайна сметка почивката, изчакването да премине острата фаза и да пазим другите от заразяване, използване на много допълнителни подсилващи мерки, за сега нямаме кой знае колко много други варианти да се справиме с тези вируси. Именно за това е нашата молба винаги да се предпазваме преди да е настъпила инфекцията, защото след като настъпи, разчитаме на това, което вече имаме като резерв. Било то обучена имунна система, било то нашия личен имунитет, който не винаги е в отлично състояние. Доктор Илиев, може ли да направим една прогноза с вас? Как ще се развива през следващите месеци и COVID, и грипа? Големият въпрос за грипа, сезонността е ясна. Там има и вълните са много добре описани, знаеме точно и имаме много добри модели компютърни, които не само ние, в цял свят се използват. Знаеме, че с затопляне на времето вълната постепенно ще намалее, въпреки че тази година беше доста по-ранна. А по отношение на COVID, за сега всичко изглежда, докато не се сблъскаме с наистина сериозен нов вариант, надяваме се да няма. Големият брой случаи в Китай, разбира се, увеличава вероятността нещо да се появи, но това е пак статистика. Става дума, че ако риска е 1 на 100 000 да възникне, или на 1 000 000, или на 10 милиона, нещо неблагоприятно, колкото повече хора боледуват, риска расте. Но се надяваме това да не стане. По отношение на XBB1.5 и произхождащите от него варианти, които заобикалят имунитета, хубавата новина е, че те не са по-тежко протичащи, но не знаеме, не сме сигурни дали въз основа на тях няма нещо да възникне. Аз смятам, че вървиме към очумяване на пандемията и ако не ни изненадат Китай с нещо странно, ще останем в една сезонно състояние. Това обаче далечно означава, че трябва да сваляме гарда, защото, както казах, един от малкото вируси, които оставят дълготрайна следа в тялото. Благодаря ви много за този коментар, доктор Илиев. Професор Христова, каква е вашата прогноза? Вървим ли към това отшумяване на заразата и малко по-спокойни дни да имаме? С такава нагласа влязохме в 2023-та. Не. На първо място вървим към коинфекции, както каза и доктор Спарухилиев, вървим към коинфекции, които ние доказваме все по-често, т.е. двойни и тройни дори инфекции в Националния център ги доказваме. И не само между грип и COVID, но и грип и респираторно-синцитиален вирус, респираторно-синцитиален вирус и риновирус и така нататък. Опасно ли е това или в крайна сметка е малко по-сложно за лекуване? Разбира се, че по
по-сериозно е, тъй като два вируса ни атакуват едновременно. Това засилва необходимостта да бъдем предпазливи и да се пазим. Но това, което действително по отношение на COVID наблюдаваме, отслабване на тежестта на клиничните симптоми, това е факт и действително вървим в тази посока. Поне така е по-вероятният сценарий. Много слаба вероятност има все пак да се случат такива мутации, които да причинят по-сериозно заболяване. Но като цяло вървим вече към така една ендемичност на протичане, т.е. с отслабена сила, но макар и широко разпространено. Да, може ли наистина това, което и доктор Спарухилиев спомена, да приемем, че COVID може да стане като обикновенен сезонен вирус? Той ще стане. Въпросът е дали вече е станал или е близко до тази точка, или ще вземе още малко време. Той ще стане един от букета респираторни вируси, които ни атакуват така есенно-зимния сезон. Но ако можем да обобщим, и двамата сте на мнение, че трябва да не спираме, да внимаваме какво се случва в Китай, защото всичко започна от там и като че ли сега продължават сигналите за това да сме още по-внимателни. А в момента трябва да сме внимателни, просто защото големи маси хора ще дойдат от страна, в която има огромен брой заболели. Добре, благодарим ви много за този разговор. Благодарим и на професор Ива Христова и на доктор Спарухилиев за този разговор.